Вземи готини джаджи на ниски цени само в Ozon.bg и помогни на мен, като ползваш промокода за 10% отстъпка. И така, здравейте на всички, както сте видяли от заглавието, това е една нова поредица, в която ще обърнем внимание на YouTube, именно как да си изградите успешен канал и как да се развиете бързо. Първият съвет, който ще дам в това видео е да правите уникално съдържание, да правите уникален контент. Какво означава това? Например, да е нещо ново, нещо различно, нещо, което хората не са виждали до сега, нещо, което никой друг в YouTube не е правил. Също така, нещо, което на вас ви е супер интересно и ви е много приятно да си прекарате времето в това. Просто с две думи да ви е страст и да ви идва да го правите отвътре. Все едно, ако нямаше YouTube, бихте го правили просто е така смисъл, като хоби, в вашето ежедневие и така нататък, просто да си прекарате времето, защото ви е приятно да го правите това. Например, ако имате канал за игри, не да правите като другите, просто сядаш, играеш, говориш върху видеото и това е просто, после го аплодваш и това е нищо, абсолютно като всички други хиляди, милиони хора, които правят видеа на игри в YouTube и именно затова не успяват. Или пък дори просто да запише играта без да говори върху нея и така нататък. И всякакви други. Let's Play, Walkthrough, Playthrough и подобни неща, които са просто еднообразни и ги има в хиляди канали примерно. И така е доста по-трудно човек да се разви. Затова примерно трябва да прави нещо по-различно. Например, коментаром да кажем да е някак си забавен примерно. Остроумен, забавен, смешен, нещо, което да привлече аудиторията, например. Или пък да е нещо по-различно, което пак да привлече аудиторията. Или пък да оставите само най-забавните моменти. Това, разбира се, пак супер много хора го правят, обаче пък е малко по-различно. А пък вие дори, примерно, може от няколко идеи да съберете една и да го направите много по-различно, както ви говоря. И да е много по-различно от всички други YouTube канали. Нещо невиждано, което на хората ще им хареса и ще си кажат, бре, той е някакъв по-различен, по-нови идеи, по-свежи има, тук вече ми харесва и ще оставя на този канал, ще го следя задълго. Затова може да замислите от други канали, да гледате във всяко видео да си подобрявате контента, да си подобрявате съдържанието, видеята, които правите, се да вкарвате нови идеи. Например, най-лесното е във всяко едно видео да прилагате едно ново научено нещо, едно правило, една нова идея, чрез която да си подобрявате и така ще свикнете във всяко видео да ги прилагате тия неща, ще се съберат 10, 20, 30 неща и така много повече и много по-бързо ще ви се подобри канала и съдържанието, което правите. И така, пичо, това беше от това видео. Може да оставите долу коментар, знаете, че супер много обичам да чета вашите коментари. Ако имате въпроси относно това видео и искате да развием тази тема, за да ви помогна да си развиете канала и прочее, може да оставите долу коментар също как ви харесал. Подкрепата е супер важна. Да харесате, да се абонирате, да коментирате и да споделите видеото с приятели, ако има някои ваши приятели, които желаят да започнат YouTube канал и това би им било от полза. Също така скоро ще има и тениски. И също така, ви може да предлагате и някакви модели за щампи. Първата щампа вече е в моя Instagram качена, може да я видите. Също така за резервния ми канал да се абонирате. И за моя Discord, там може да си говорим най-бързо и най-лесно, пичи, защото съм често в Discord. С това може да влезете, линка долу в описанието. И благодаря, че гледахте това видео. Ще се следващия път и чао!